На официално изявление общинските съветници заявиха, че кмета има интерес общината да няма прият бюджет. За кмета на община Ветово перфектната, идеалната ситуация е да няма прият бюджет. Многократно съм ви го казвал, че неприемането на бюджета той го използва за да говори срещу общинския съвет и да настройва общественото и медийното мнение срещу дейността на общинския съвет. А в същото време, в ситуация на неприят бюджет, поне според мен това е пропуск от закона, един кмет изразходства средствата безконтролно и както той реши. Да, в рамките на предходния бюджет, но свободно. Може да прави разходи за каквито дейности той реши. Според председателя на Общинския съвет, доктор Мехмет, кметът Георгиев неправомерно изразходва средствата на общината. Ако този месец имаме хикс пари, изразходвани миналата година, как ще ги разпредели, дали всичките пари ще ги изхарчи кмета или ще ги разпредели пропорционално по кметства, си е негова работа. Макар и без официално изявление, кметът Георгиев не пожела да коментира бюджета, тъй като все още не е официално прият, но обвиненията отговаря. Ако те днес са разбрали, че аз се чувствам комфортно като кмет на община без прият бюджет, искам да ги питам какво са мислили през 2013 година, когато ни актуализираха август месец бюджета, когато през 2014 година приеха след първите 6 месеца бюджета, какво са си мислили през 2015 година, цялата предизборна година, и те оставиха общината без бюджет, и какво са си мислили през 2016 година, когато приеха бюджета края на юли и той влезе в сила на 7-8 септември. В този момент, със сигурност, ако аз трябва да кажа някакъв епитет по техен адрес, се притеснявам, че някой отново ще ми потърси сметка в съда за обиди. Затова аз им предлагам те заедно в хор да кажат какви са се чувствали през тези 4 години. В крайна сметка, ако не се намери решение на конфликта между общински съветници и кмет, отново ще бъде за сметка на гражданите.